Здравейте, скъпи приятели! С особено вълнение преминавам към новата ни рецепта днес, която е много стара. Може би една от най-старите описани рецепти от националната ни кухня. Имах щастието да се запозная лично с творчеството на Петко Славейков в неговия кулинарен шедьовър. Избрани рецепти, както ги готвят в Цариград. Не знам дали знаете, но първата българска готварска книга е написана от него. В Цариград е имало много българи през 1873-4, там някъде е било, не помня точно. И когато той създава книгата с интересни български ястия, тя се радва на огромен интерес и бива прииздавана няколко пъти. Аз имах късмета да сготвя редица от тези ястия на фестивала в Трявна, на Славейковите празници, и установих колко уникални са нашите стари ястия и колко са различни от сегашната ни представа за национална кухня. Започваме лятното готвене с киселите патладжани на Петко Славейков. Изключителна рецепта, която сега ще видите. Проста и, мога да кажа, гениално лесна. Не е много лесна. Патладжаните. След като ги измием добре, трябва да ги срежем на едри парчета. В тази книга определено не е лесно да намериш рецепта, която да се изпълни без да се замислиш сериозно какво искал да каже автора, защото там всички продукти са в много голямо количество. Слагате няколко килограма месо, слагате 5-6 шепи лук и така нататък. Предвид многочислените български семейства. Няма точни мерки и грамажи и определено бях затруднен, докато ред от рецептите се получат така, че да могат да бъдат изпълнени от всеки, който не е запознат с готварското изкуство. Затова вземате 1 кг патладжани, както виждате. Режа ги на четвъртинки и ги отсеждам от горчивия сок. Това ще стане след като ги осоля. Можете и по един много бърз начин да отседите горчивината. Слагате патладжаните в купа с студена вода, слагате една шепа сол и лимонов сок, няколко лъжици, така за доста бързо ще се отседи горчивината. Аз обаче правя класическата технология с сол и така леко осолени. Слагам в тавичка с гевгир, обръщам надолу по този начин, за да се отседи. До половин час би трябвало горчивината вече да е отделена. То зависи, знаете, и от сорта патладжан. Оставям патладжаните на страна и вземам кромит лук. Тънкостта тук е да карамелизираме лука. Получава се божествен вкус на готовото ястие. Киселите патладжани не са толкова кисели, но са нещо, което наистина се топи в устата. Хубаво е лятно време това ядене да си го приготвите, слагате го в хладилника и нямате никакъв проблем за подходящото ядене, мезе или предястие. Сега режа на сравнително еднакви парченца лука и, както казва Петко Славейков, кавардисвате го в дървено масло или масло, както е била старата форма на тази дума. Тя и до днес си е доблетна, така че можете да си казвате както си прецените. Така че дървеното масло на практика е зехтин. Слагам втечненото дървено масло и на умерен огън кавардисвам повечко лук. Изчаквам да стане златист. Не да прегаря, а да стане златист. Ако котлон е много силен, тогава лука ще изгори. Затова на средната степен търпеливо чакаме. И без това трябва да чакаме патладжаните да се отседят от горчевината. Следователно, тук за около 10 минути ще станат златисти лучени полумесеци. Това трябва да се случи. Останалото е само оцет и мед. Време е патладжаните да бъдат изплакнати. Тези определено не са от много горчивите, което е добре за мен. Изплаквам ги и ги подсушавам, за да ги сложа в зехтина да се запържат. Старателно подсушавам патладжаните, защото иначе много пръскат. Това е важно. И сега в затопления зехтин, не много горещ, слагам на части патладжаните и ги кавардисвам за кратко. Може би по 1 до 2 минутки. Те не се изпържват. Те се запържват, а след това се слага лука, оцет и мед и се задушават с малко водичка. Това е тънкостта.
Но първо да ги запържа докато се зачервят. Към запържените патладжани трябва да прибавя половин чаша оцет. Следва мед, 2-3 супени лъжици и много малко сол, няколко щипки само. Защото това са кисели патладжани, не солени, не пикантни. Сега ще сложа лука, така старателно запържен до златисто. Виждате каква мозайка, каква палитра се получава. И към всичко това чаша вода. Обърнете внимание, течността трябва да е до половината на продуктите и на бавен огън чакаме да се задушат, докато всичко се изпари. Ще се получи една много гъста, приятна смес, подобна на сироп, и тогава патладжаните са готови. Можете да ги задушавате и под капак, може и на открит огън, но така се довършва тяхното готвене. Просто и много вкусно. И най-важното, оригинално и различно от всичко познато до сега за готвене на патладжани. Време е тази красота, това българско ядене да го поднеса. Ето в тази чиния с шарките от едно време подреждаме ивичките патладжан. Сега да сложим и от карамелизирания лук. Ето така. И сосче. Декорирате с това, с което разполагате. В случая така наречения чайф се цъфнал, вързал. Ще използвам тези цветове, за да допълня красотата и маточина. Това е моето виждане за едно старо българско ядене, описано от самия Петко Славейков в първата готварска книга на български език. И сега, ако ми позволите... Не, няма да опитам. Ще ми се допие ракия, а не съм си написал домашното по-английски. Шегувам се! Няма да мога да приключа днешната си среща, ако не дегустирам, за да оценя на живо или на запис тези патладжани, киселите патладжани. Буквално се получава експлозия, изпълвате аромати, сладост, киселата нотка. Особено сърцевината. По този начин, по който са приготвени, имате нещо наистина уникално. Не го прехвалвам, ще се убедите сами. От тази книга аз ще ви подготвя още чудни рецепти. Спрял съм се на картофено сирене, сироп от оцет го споменах, дробенина в пещ и все такива чудати и интересни, уникални стари яденета. А сега успех и до нови срещи! Чао!